Здравейте! Вие сте с първата емисия на Евронюз България в Гевгелийски. С мен Марина Матева. Добър ден! В началото акцентите от деня да ги видим сега. Първи ден в нашата телевизия. Хиляди хора се срещнаха с новите лица, погледнаха във всичките. Днес ни е първата емисия на Евронюз България в ЖК Гевгелийски. Какви успехи имахме и как достигнахме до тази телевизия. Ние ще говорим на 3 езика. Български, английски и руски. Вижте сега. Екипът ни пожелава да ни върви по вода тук в новия дом в Евронюз България в ЖК Гевгелийски. На добър час на всички колеги. До момента сме около 40 души и ще ви казваме здравейте. Ще имаме предавания. Добро утро Европа, празнични предавания, Евронюз сега, Прайм Тайм и много други. Вие ще ги разберете след малко. А отново към днешните политически теми. Министърът на образованието и науките Красимир Вълчанов озвучи новият български министър в Северна Македония. По повече информация сега от Катерина Михайлова. Добър ден, Катерина! Катерина Михайлова за информацията, благодаря ти. А още много информации до този момент. Българският лечебен съюз на българска инфраструктура, означаване за 324, не стана ясно и от кога и откъде ще започна българска инфраструктура. По повече информация вижте сега накратко. Депутатите от ГЕРБ-СДС се събират на първо четене да решат кога и къде ще започне Българският съюз, освен до 45 часа и 43 минути. По повече информация вижте сега накратко. Така приключи първата ни емисия. Следващата ни емисия е след час. Останете сега с програмата на Евронюз България в Гевгелийски. Следващата ни емисия е след час. Хубав следобед. Та-на-на!